Ох, пак болно гърло. Съжалявам, ще спазим сроковете. Много често отсъстваш. Ще работя от къщи. Вземи този лотрен. Жена ми го откри и винаги го ползваме при болно гърло и възпалени сливици. Този лотрен? Да. Работи перфектно, точно като теб. Тонзилутрен е хомеопатично лекарство за възрастни и деца над 2 години. Преди употреба прочетете листовката.